Като всяка жена в майчинство, след като изчистих и оправих апартамента, приспах детето, моята женска енергия ми каза, че трябва да похарча парите на мъжа в интернет. Следователно направих щателна проверка на всички сайтове и попаднах на Инстаграм страница с име Без етикет. Те продават шапки. Тази шапка обаче не е като всяка друга, а е интересна с това, че никога повече мъжете няма да се чудят какво е на жените и никога повече жените няма да се чудят на мъжете пие ли им се бира или им се прави нещо друго. Така, сега ще ви покажа какво има в моята пратка. Това е шапката, за която ви разказвам. Също така тя идва и с комплект букви на кирилица и на латиница, за да може максимално да изразите всичко, което е на сърцето ви. Аз съм написала кисела съм, защото имам дете, не съм се наспала, а и когато бях малка, всички искаха да ме закачат, а аз не исках, както всяко малко дете. Затова вече 24 години кисела съм ме описва прекрасно и днес ще бъде моето мото. А ако искаш и ти да имаш такава прекрасна шапка и да изразяваш всяка една емоция, която е на сърцето ти или всичко, което пожелаеш, можеш да си поръчаш от Без етикет. Целувки от мен и до скоро!